Днес в Наука за здраве при мен е доктор Айна Томова, която е хомеопат и нутритерапевт на свободна практика. С нея днес ще си говорим за хомеопатията. Кога да, кога не, с кой, как, защо и така нататък. Здравейте, доктор Томова, много се радвам отново да ви посрещна в моето предаване. Здравейте, много благодаря за поканата. Чудесно, винаги ми е приятно да ви гостувам. Радвам се. Нека направо скачаме на въпросите. Какво представлява хомеопатията и как работи тя? Хомеопатията представлява лечение с много ниски дози активно вещество, най-общо казано. Дозите в хомеопатичните лекарства са толкова миниатюрни, че оттам идва и основния скепсис към хомеопатията. Как е възможно нещо, което е в толкова ниска доза, на места дори неизмерима с конвенционалните методи на измерване, да окаже някакво въздействие върху организма, но очевидно оказва. Много хора считат, че това е само плацебо ефект. Но истината е, че за тези, които се интересуват, вече има много проучвания в хомеопатията, които са срещу плацебо, които доказват, че ефекта на хомеопатията надхвърля този на плацебото. Може би да обясним какво е плацебо, не знам дали всеки може. Е наясно. Може. Плацебото е благоприятен ефект от лечението, който се дължи единствено и само на факта, че човек вярва, че се лекува. Тоест, дори да приемате нещо, което прилича на лекарство, но в него да няма никакво активно вещество, вие пак ще получите някакъв благоприятен ефект, защото човешкото съзнание участва в лечебния процес. Но плацебото не е нещо лошо, то съществува при всяка форма на лечение. Винаги, когато се лекуваме, независимо с какво, участва някакъв ефект плацебо. Аз реално мога да потвърда, че има истински ефект, не просто плацебо, защото дъщеря ми не знам колко осъзнава, че се лекува и не се лекува, но е абсолютен факт, че 1-2-3 часа след като съм я довела при вас, няма какво да крия, доверявам здравето на детето си на вас. Просто последния път особено доведох я с кашлица, която имаше през няма и 10 секунди кашляше. 2-3 часа по-късно, само с хомеопатия, не я бях чула в рамките на 3 часа да кашля. А тя реално не осъзнава, че се лекува, така че този въпросен плацебо ефект, освен върху мен да е действал, върху нея си имаше реален ефект. Повечето деца вярват, че ги лекувам с бомбони, като активното вещество. Това е напръскано върху захар, така че те много обичат този тип терапия. Освен това има приложение на хомеопатията в ветеринарната медицина, което не е малко. И там също не разчитаме на плацебо ефект. Но точно какъв е механизма на действие не е много ясно. Предполага се, че приема на хомеопатичните медикаменти отключва някакви приспособителни реакции в организма, който успява сам да се справи с проблема. А от каква възраст можем да започнем да лекуваме дечицата си и може ли хомеопатията да бъде вредна, да им навреди? От нула възраст, т.е. от първия дъх, ако разбира се имат нужда. Обикновено за първи път ги виждам, когато се появат колики. Или някаква хремичка, с която са си излезли от родилния дом. Случва се по някой път да излязат с някакво бактериално носителство. Нали, има какво да се направи още от най-малката възраст на децата. Хомеопатията не може да бъде вредна сама по себе си, освен в някои редки случаи. Да кажем, когато си само прилагате лечение и да кажем, не си подберете правилно разреждането на лекарството, което приемате, можете да получите влошаване. Но това са единични медикаменти в специфични ситуации. По принцип хомеопатията е относително безвредно лечение. Тук проблема може да дойде от забавянето на конвенционалната терапия, ако такава е необходима. Да кажем, ако вашето дете е с кашлица, както дадохме вече този пример, която се дължи на инфекция вирусна на горните дихателни пътища, хомеопатията спокойно може да бъде единствено лечение. Но ако вашето дете е с пневмония, аз няма да го оставя само на хомеопатична терапия. Естествено, че ще изпиша антибиотик, ако се налага и други медикаменти. Ето тук искам да уточним. Кой може да лекува? Много родители срещам по групите за родители в Фейсбук, въобще в Инстаграм, които казват не на хомеопатията, заради хомеопатията детето влезе в болница и така нататък. Аз искам с вас да уточним, кой има право да лекува по този начин и да се доверим ли само на лекар-хомеопат
Или, както съм направил аз в случая, вие сте абсолютно конвенционален лекар, който обаче е изучил и си служи с всички инструменти на хомеопатия, на храна, на конвенционални лекарства и когато видим, че наистина има нужда, ето, изписваме антибиотични капки по антибиограма и така нататък. Но трябва да стане ясно, че вие не сте просто някакъв си лекар-хомеопат, вие сте си конвенционален лекар, който знае кога, с какво да лекува и кога може да си позволи да включи хомеопатия. Така е, аз и съм работила дълги години като конвенционален лекар. Моята клинична специалност е вътрешни болести, така че имам и тази опитност и за мен пациента винаги трябва да бъде изследван като всеки друг пациент, както ще ви изследва вашия личен лекар, да кажем, ако отидете при него. По същия начин да бъде подхождано към него. Просто хомеопатията ми дава предимството, когато не се налага да подхождам с някаква по-тежка терапия, да мога да дам нещо меко, нежно, което не вреди по никакъв начин на организма, което се понася абсолютно без никакви странични ефекти, много леко и което ви помага да се измъкнете от конкретната ситуация. Но факт е, че има и хора, които не са лекари, които практикуват хомеопатия. Впрочем, това е извън закона. Според закона за здравето, главата за неконвенционалните методи за благоприятно въздействие върху човешкото здраве, хомеопатия специално може да се практикува само от магистри по медицина и дентална медицина. Всичко друго, което практикува без да е лекар, защото се е обучило, е извън закона. Проблема обаче е, че тези, които сме лекари и сме регистрирали неконвенционална практика, както е моя казус, ние се регистрираме в районния център по здравеопазване, подлежим на контрол, на периодични проверки, докато те работят и никоя институция не ги припознава, за да ги проверява и да проследява тяхната дейност. Там опасното може да дойде от това, че те не могат да разпознаят настъпващия проблем. Примерно, те не знаят как да преслушат. Не могат да разберат дали процеса, да кажем, е останал в горните дихателни пътища или вече е слязал в белия дроб. По това, че вие ще опишете една кашлица, няма как да се досетим какво реално се случва. Някой път кашлицата звучи зловещо, а се оказва, че се дължи на стичащ се секрет в гърлото. Да. А друг път звучи съвсем нищо особено, а дробовете вратики път. Тоест трябва да имаш квалификацията да направиш качествен преглед. Друг пример ще ви дам. Идва човек, който, да кажем, усеща някаква необяснима умора. Ние си имаме в хомеопатията медикаменти за повдигане на тонуса, когато в резултат на стрес, на изтощение се достигне до някакво такова състояние. Ако съм само хомеопат, ще тръгна само към това. Но бидейки конвенционален лекар, аз задължително ще проверя функцията на щитовидната ви жлеза, ще проверя нивата ви на витамин D и така нататък. Тоест има един път, който трябва да се извърви чисто лекарски, преди да се предпише хомеопатична терапия, ако искате това да бъде безопасно за вас. Да. И понякога хомеопатията може просто да бъде като помощно вещество, така точно да се каже, така. Към основната терапия. В немалко случаи, например, има състояния, които налагат хирургична интервенция. Там хомеопатията може да подготви пациента за операцията, така че да му отнеме безпокойството, да намали риска от кървене в след оперативния период за по-малко болки, за по-бързо възстановяване. Има си хомеопатични медикаменти, но те са чисто придружаващи. Те не могат да заместят хирургичния акт. Или да кажем пациенти, които са с онкологични заболявания. Няма как да ги лекуваме с хомеопатия. Но имаме куп медикаменти, които могат да се дадат, за да намалят страничните ефекти на химио и на лъч терапията и тези хора да си преминат в едно по-добро качество на живот през това изпитание. А какво ще кажете на хората, които казват, че не може двете неща да се усъвместят? Хомеопатия с конвенционална медицина, които смятат, че ефекта на хомеопатията се губи. Ими ще кажа, че работя вече много-много години, преподавам хомеопатия, т.е. познавам много лекари, които също са приели този метод за свой и го работят много-много години. Комбинираме двата метода и нямаме проблем. Единственото правило може би е да се разминават във времето, нали? Ами даже и това не е толкова необходимо да ви кажа. Другото са, според мен, неща останали от миналото, които не бих нарекла валидни днес. А даже ако ви е интересно, мога да ви кажа за едно малко изпитване, което беше проведено от мой колега, който е детски пулмолог, доста известен, доктор Слави Филчев. Тук в София мисля, че много майки са чували името, които имат деца с белодробни проблеми, който практикува и хомеопатия. И нашия национален консултант по алергология, който е професор Попов,
Двамата направиха следния експеримент. При деца с тежка и средно тежка форма на астма, които задължително се лекуват с кортикостероидни инхалатори, направиха, доктор Филчев, направи хомеопатична терапия. А пък професор Попов предоставя един апарат, който е изобретен от него и е негов патент, с който се измерва температурата на издишания въздух. Всички знаят, когато се разболееме, температурата се покачва. Когато има възпаление в белите дробове, температурата на издишания въздух е по-висока от тази на хората, които нямат белодробно възпаление. Астмата е вид възпаление. Така. Оказва се, че децата, които се лекуват с кортикостероиди и хомеопатия, имат температура на издишания въздух, равна на тази на контролната група здрави деца, които нямат астма. А тези, които се лекуват само с кортикостероидна терапия, въпреки че симптомите им са овладяни, продължават да имат по-висока температура на издишания въздух. Тоест някаква активност на възпалителния процес. Все пак тече, да, и това са го публикували доктор Филчев и професор Попов. Достъпно е, за който се интересува. Един интересен експеримент, който отговаря на въпроса, може ли хомеопатия да се комбинира с конвенционална терапия. Очевидно може и очевидно резултатите са измерими. Много така, интересно. Хората да не се притесняват от комбинациите. Доктор Томова, с вас времето лети. Аз много благодаря за това интервю. Пак ще се видим. Много ми беше приятно. Вие, дами и господа, доверявайте се на конвенционални лекари. Не се страхувайте да се доверите и на хомеопатията, и на лекарите, изследванията, които се правят. Ето и доктор Томова и аз потвърждаваме, че хомеопатията работи. А сега обратно в студиото.